Здравейте хора! Както виждате, днес сме при Агарио. Сигурно знаете тази игра. Днес малко ще поиграем на нея. Тук ми виждате името. Така, ето тук може да си изберете FFA, Team, Експериментал и Парти. Сега да ви покажа някои неща. Ето тук скиновете. Да напилим, зато е много сладко. Има много такива на ветерани. Това са на Има и левелите. домати. Има тук за пари, пак, ама по-специални. И ето тук са всички. Които Аз имаш имам само този. фли. Вижте как големия паяк се увеличава. Ето тук Double Starting Mass, оголемява ви го с 2 за толкова, за 1 час. Ето това е за XP Boost. Това е като спечелиш да ти го увеличи. Ето тук това са за парите пък. Ето, тук даваш пари в живота. И За пари в играта. Да. И да започваме да играем. Аз чак толкова не съм много добър, защото отскоро я играя тази игра. Гледал съм много клипчета на нея и разбирам, да кажем, горе-долу някои неща. Как се оголемява твоята бубличка. Така се мърдаш. И ме изядох. Ще изиграя още една игра. И напишете долу в коментарите, ако ви е харесало, дали искате още подобни клипове. Според мен ще ви харесат, защото съм виждал на по-известни хора. И оп. И според мен това да бъде клипа. Исках само да ви покажа информативно. Съжалявам, че ако е много кратък, но все пак напишете в коментарите, ако искате да има и други. И това бяха аз, Ники. Чао!